Какво става, Киро? Кажи нещо. И намираме се на височина 3170 метра. И пред нас се открива величествения масив на Френските Алпи. Това е една забележителна гледка, която всеки трябва да види. И аз съм доволен, че сме тук и че се забавляваме. Благодаря ти за речта. Моля. Кажи нещо, Слава. Аз не съм по приказка.